буквално преди 2 дни правих симулация на половината част от състезанието. Днеска явно ще трябва да правя, така като гледам, може би под 1 час ще успя. Ами още една половина, ама с тия 24 минути ще стане... Между 50 и 60 минути ефорт се връзва. Ако успея да бягам на 4, ами, примерно. Така съм го сметнал, че да зависи от човека, да е между 50 и 60 минути от ефорт. Ще го направиш ли за 45? Нямам представа какво ще направя. Ако направи за 45, няма да бъде рейс ефорт. Идеята е да е рейс ефорт. Първата част е 24 минутен EMOM, който е every 6 minutes on the minute, в които правим 1 минута ски, 1 минута гребане, малко по-бързо от Race Pace и довършваме 6 минути с бягане, една идея по-бавно от Race Pace. Това го правим за 24 минути или 4 кръга. Без почивка след последното бягане отиваме към втората част на High Rocks, без гребането, 80 метра бърпита. Тук вече бягането става Race Pace, т.е. малко по-бързо. И правим бърпита, фермери, лънджове и завършим с 100 лоубола, надявам се, не страдалчески. Събра се уморено. Това е последно преди състезанието. Иво тук тества дистанцията на фермерите, да сме сигурни, че са 200 метра. Яни загря на пътеката. Първи ще мине той, след това съм аз. Сега правим най-бързите фермери. Добре. И ще видим какво ще стане. Айде, почваме да загряваме. Напади 3 минути. 3 минути бързи ли ще? Те ще са ми невъзможни, но служи ги 3. Добре, да кажем 3. Ако искаме да направим 3 минути напади, проста математика, имаме 180 секунди, ние имаме дължина по 20 метра, такива 5 дължини правят 100 метра, така че го разделя на 5 и излиза 36 секунди на 20 метра, което е гордо моя пейс. Крак, започвай да гребеш. Започвай. Заключи първия. Заключи първия крак. Айде сега, заключи втория крак сега. Айде, давай. Браво. Ти можеш да бягаш 3 минути и 35 секунди. За сега е супер. Тук ги прави доста бързо. Колко е да направя? 1.44. Тук колко е направя? 1.44, точно колкото трябва. Добре, почва грозната част. Яни приключва 4-тия си кръг, минава след това на пътеката и започваме с бърпитата. Там ще видим дали в подготовката си е успял да подобри, може би най-трудната си станция. Че съм страшно стриктен и ако не направиш хубаво бърпи, ще те връщам 1 метър назад. Вали! Краката си. Давай, Яни, давай. Иво нарочно го натиска повече, защото знае, че това му е най-трудната станция. Да видим какво ще направи Яни. Въпросът е да се събере и просто да мога да избута станцията, защото след това бягането му е добро. След 2 минути ще си по-добре, давай! 1-2, супер! Точно, хайде. Айде събери си, това ти е най-важното, давай. Това ти е най-важното, хайде. Да. Хоп, леко. Айде да. Събери се. Колко дължини? Трябваше да започне бързи, върни, да започне бързи. Мога ли? Не, още едно. Слабо.
Амче, брока. 1, 2, 3, 4, хубав дълбок лег. 5, 6, 7, 36, 37, 38, 75 близко беше. 76, 77, 75. Стой си на място, там не можеш да въртиш да правиш обиколки. Добре, 78, браво, 79, 80, добре си, много добре въртиш. 20 имаш 40 секунди да направиш 20. Ти си. Стани прав, така нямаш кръв до кръв. Как сляш краката? 4, не, 84, 84, дълбоко човек. 85, 86, добре, 87, 88, 89, 90, 91, 91 плитко, 92, Хайде! 93, 94, перфектни са тия, 95, Перфектни. 96, 97, 98, 99, 100, 99, хайде! 100, браво! Много тегаво. Колко километра набягах? Може би около 4, 5, 6, 8. Фак. Готови сме. Супер мина симулацията. Не очаквах холоболите накрая да ме измъчат толкова, ама важен опит.